Здравейте, приятели! Добре дошли в ново видео на Smart Review. Аз съм Данил Чуваков, познат като DidoDi и ще съм част от екипа на Smart Review. Ще разглеждаме, ще отваряме и ще правим ревюта на най-различни продукти в тази поредица. За днеска имаме да отворим, да разгледаме, да си кажем мнението за тези два телефона на Xiaomi 11T и 11T Pro. Сега ще отворим кутиите на двата телефона, ще видим с какво идват, дали има зарядно, много важно. И после ще разгледаме двата телефона по-отделно, кой с какво разполага. Ще направим няколко снимки, да видим как се представя камерата и ще си кажа какво ми е личното мнение за тях. 11T. Отваряме тази кутийка, в която има заден панел, което е чудесно. Има опътвания. Имаме самия телефон. В кутията може да намерим 67 ватово зарядно, което е чудесно, и USB кабел за връзка с зарядното или с компютър. И общо взето това е в кутията. А сега ще отворим 11T Pro. Отново този път няма тук за дърпане. Отново идва с бонус протектор. Самия телефон, който е бял. Този е бял цвят. И отново имаме чарджър, този път 120 вата. Отново имаме и USB кабел. След като отворихме двата телефона, те се предлагат в три цвята, в бял, черен и Midnight Blue. На пръв поглед телефоните изглеждат идентично, като изключим външния им цвят. Размерите им са напълно еднакви, 164,1 мм на 76,9 мм, дебелината им е 8,8 мм. 11T тежи 203 грама, T Pro тежи 204 грама. Защитата на дисплеите е Corning Gorilla Glass Victus. Под защитата на телефоните се крие един прекрасен AMOLED дисплей с 1 милиард цвята, HDR10+, и много важно, 120 Hz refresh rate на дисплея, което е чудесно, защото аз лично отскоро ползвам такъв дисплей, просто уникално, не мога да се върна назад. Също така, самия размер на екраните е 6,67 инча на двата телефона, а резолюцията 1080 на 2400 пиксела, което е прекрасно, между другото. Може да си гледате филми, може да си гледате всичко на тях. Може да играете игри, което е много яко. Аз пробвах да подсъкам някои игри и на двата, телефона и честно да си кажа, оряха прекрасно и на двата телефона. А сега малко ще си поговорим за процесорите на самите устройства. 11T Pro идва с Snapdragon 888, който е флагшип процесор и един от най-добрите на пазара в момента, което е чудесно. Но другата версия на телефона не му отстъпва по никакъв начин според мен. Идва с чипсет MediaSet Dimensity 1200, което е също много добър процесор. Честно да си кажа, поиграх малко и с двата телефона на игри, но да, Pro версията загрява малко повече, самия процесор работи по този начин, така че това е очаквано. Да си поговорим за паметта и колко място има. Двата телефона могат да има до 256 гигабайта, като в момента тази версия е с 128 гигабайта, а Pro версията е с 256. Този може да има до 8 гигабайта RAM, а Pro версията до 12 гигабайта RAM. Доста място има като цяло и са доста бързи телефоните. Изтеглих игра през Wi-Fi за нула време, честно си кажа. Инсталирах, играх, тествах. Като цяло съм доста доволен. И двата продукта идват с Bluetooth 5.2, което е най-новия Bluetooth на пазара и може да си свържете всякакви устройства за Bluetooth. И искам тук да вмъкна една много важна функция на двата телефона. Видяхме при отварянето, че идват с зарядни и по-точно 11T версията идва само с 67 вата, само с 67 вата и се зарежда за около 37-38 минути от 0 до 100%, а Pro версията идва с 120 вата зарядно и зарежда целият телефон за 17 до 18 минути, от 0 до 100% за 18 минути. Това е невероятно, просто, значи, случва ми се да забравя телефона, някога само да цъквам, докато се обърнеш вече, готово, зареден, няма, това е, каквото беше, готово, чао. Много яко, честно да си кажа, това е фантастично. Направо не мога преди попълня едно време колко бавно се зареждах телефони, сега за 18 минути може да се заредиш телефон от 0 до 100%, а батериите им не са никак малки, батериите са 5000 мАч и на двата телефона, което е фантастично просто, затова и са малко по-големи са самите телефони, но честно ви кажа, 200 грама перфектни се усещат в ръката, както казах, те са напълно идентични на външен вид, единственото което е един с 1 грам по-тежък. Усетих много як хептик
фидбак, докато игра игри. Не знам, търсих да видя точно как се казва този фидбак, но и двата телефона се усещаха прекрасно като играем игри. Усещах се едно, че държа джойстик и беше доста приятен за игра. Двата телефона са с 5G, което осигуряваше безпроблемен стриминг на видеа и също така прекрасен мултиплеер в гейминга. Искам да вметна, че AMOLED дисплея на Pro версията има Dolby Vision, което е фантастично, а има специален звук на Herman и Cardon, което е като играх и най-вече така го усетих, като пуснах звука. Двете тон колонки, малките вътре, са леко различни, едните са с по-ниски, други са по-високи и се получава едно доста приятно звучаване. И музиката също звучеше много добре. Но главно го усети в игрите, докато играя някакви... играх PUBG на телефона, тествах и беше доста яко. Като цяло, телефоните изглеждат фантастични за цената си. Най-съм впечатлен от тяхната зарядна мощ. 17 минути, 38 минути и 5000 мАч. Повтарям се, но това е чудесно. И двата телефона нямат жак за слушалки, така че ще трябва да си вземете, ако искате слушалки, този адаптерен жак, който да слушате с него, или просто бежични слушалки, кой ползва бежични слушалки, 2.22, не знам. Но да, ако има такива хора, това е вашата опция. А сега дойде времето да си поговорим за камерите на двете устройства. И двете идват с 108 мегапикселен main сензор, 8 мегапикселен ultra wide сензор и 5 мегапикселен макро. Така че може да правите едни невероятни снимки. Разликата между двете е, че Pro версията може да снима до 8K на 30 фрейма. Като цяло това е за телефоните, а повече информация може да намерите в линковете отдолу под видеото, къде ще ви отведат директно към самите устройства в сайта. Благодаря много, че гледахте това видео, аз бях Дидо Ди и до следващото Smart Review. Чао и до нови срещи!